Това са така го правят жените, но аз не можах да разбера как го правят. Ще разбереш и утре. Защото въобще утре правят ли пак нещо? ще водим така го правят жените. Преди това обаче едно видео специално за нашите зрители. Знаеш ли какво е? Да, знам. Кикбокс, нали? И ще видим дали ще има и там жени. Здравейте! Какво представлява кикбокса? Кога се заражда в България? През 90-те години Марко Марков го донася в България, като по принцип във Варна е седалището на кикбокса в България. Там е най-разпространен и има най-много клубове. Защо кик? Откъде идва името кикбокс? Кик означава удар с крак и оттам кикбокс означава удари с крака и ръце. Това е кикбокс. Каква е разликата между бокса и кикбокса? Разликата е, че при бокса се удари само с ръце, докато при кикбокса се удари и с крака и с ръце, комбинирано. Каква е продължителността на една тренировка? Различно. Всяка една тренировка по принцип варира между 45 минути и час и половина, вече в зависимост от това дали тренират професионалисти или аматьори. Трябва ли някаква специална екипировка? Да, както за всеки един спорт и тук има специална екипировка. Най-важното е екипировката на всеки да е лека и удобна. Също така има различни приспособления, които се използват при тренировка, като примерно гуми за уста, протектори, каски за главата, също така ръкавици задължително и бинтове. Какво е въздействието върху тялото от кикбокса? То е комплексно, цялостно върху цялото тяло влияе. Много е така благотворно като цяло за сърдечно-съдовата система, дихателната система, нервната система. Също така укрепва тялото, всички мускулни групи, така изгражда един характер, можем да кажем, и самочувствие върху трениращите. Също така тези, които тренират тук, физически се натоварват, а психически се разтоварват. Това също е много важно. Стяга цялото, абсолютно всички мускулни групи, цялото тяло, дихателна система, нервна система, както казах, общо комплексно въздействие, положително и благотворно. В България още звучи странно, когато млади момичета споделят, че тренират кикбокс. Какво е вашето мнение? Навлязал ли е кикбокса достатъчно? По принцип да, навлязал е отдавна. Не звучи толкова странно, тъй като повечето спортове вече са присъщи и за жени, не само за мъже. И тук идват доста жени при нас, така че за мен лично не е странно, че жените тренират кикбокс. Тоест жените имат място в кикбокса, абсолютно. Определено, да. Другата горе и почваме настрани. Раз, два, три, четири. Айде. Раз, два. Хубаво се накланяме. Три, четири. Раз, два, три. Спанила. Айде сега назад. Добре, айде слагаме двете ръце отпред. Какви уреди се използват? Различни уреди се използват, най-вече ръкавици, които са задължителни, чували, боксови круши, стенни възглавници. Също така гирички може да се използват, въжета, обръчи, най-различни такива уреди, като при всяка една тренировка. Силова. Какви са правилата в кикбокса? Има ли забранени удари? Да, всеки един спорт има правила и тук също има правила. Значи основно ударите от бокса се използват, това са ударите с ръце и удари с крака. Също така има забранени удари, като удари с колена и лакти, както и бъркане в очите, вече с слабините и така нататък. Това са забранените удари. Възрастова граница има ли? Има горе-долу, така да кажем, от 6-7 годишна възраст могат да започнат да тренират децата. Това е най-ниската възраст. А през какъв интервал от време трябва да се тренира?
Зависи в какъв план се тренира. Значи професионалистите могат да тренират и всеки ден, дори дворазови тренировки по 2 пъти на ден. А тук, които идват при нас, аматьорите, могат да тренират 3-4 пъти в седмицата. За тях това е добре, нормално. А целогодишно ли се тренира или трябва да има някакъв интервал за почивка? В принцип, тези, които тренират професионално, пак казвам, те тренират по съвсем друг план. Целогодишно, да, с съответното време за възстановяване. Тук всеки тренира както желая, както сметне за добре, както му е приятно на него. Какво е вашето мнение? Защо тренират жените? За самозащита или? Всяка една си има определена цел. Някои за самозащита, други тренират, защото им харесва, защото тук си изкарват негативната емоция, така отрицателните емоции, агресията, също така адреналина, тръпката, това най-вече и емоцията, която им носи този спорт. Също и за отслабване някои тренират, за стягане на тялото, развиване на различни физически качества, защото с кикбокси се развиват почти всички физически качества. И така, всяка си намира някаква цел и се стреми да постигне. Какво ще видим сега? Наблюдавате спаринг, значи изпълнение на ляв прав удар. На левия прав се прави отклон и дясно маваши. Ляв, десен, ляво круше. А тя играе ляв, Добре. Добре. Много момичета не тренират кикбокс, защото се притесняват да не им щупат носа или заради развиване на мускули. Вашето мнение по въпроса? По принцип, значи всеки един спорт носи травми. Това е ясно. Само, че ние тук не се биеме като по такъв начин. Просто всяка една, която дойде на тренировка, тя се пази. Има си протектори, гуми и така нататък, както ви казах, каски за главите. Внимава се. Тук не е с такава цел. Кикбокса просто на аматьорско ниво. То се случват и такива неща. Не може без това в спорта, но за сега нямаме такива проблеми тук при нас. А какъв тип жени тренират кикбокс? По-различни ли са? Смисъл такъв, защо не избират по-естетични спортове като йога, балет, художествена гимнастика? Какви са предимствата на кикбокса? Различни видове жени идват, всяка според нейните харесвания. По принцип, предимствата на кикбокса са за мен е доста, защото, както ви казах, това е един спорт, който абсолютно цялото тяло натоварва, влияе благотворно, изгражда хубава мускулна система. Координация също развива много добра, особено при децата. Това е много важно и като се започнат от малки още тренировките, при тях се набляга на координация, баланс и равновесие. Не виждам причина, някоя жена да не дойде тук, каквато и да е тя. Сега ще ни покажете различните видове удари с ръце. Да. Добре. Сега ще видите изпълнение на ляв, прав и десен прав удар. Сега ще видите изпълнение на ляво и дясно круше. Ляво круше, дясно круше.
сега ще видите изпълнение на ляв, прав, десен прав, ляво круше. Ляв прав, десен прав, предно магери. Виждаме, че се включиха и краката. Да. Тренировката има ли специална последователност? Да, както всеки един спорт, и при нас тренировката има определена последователност. Значи всяка една тренировка започва с подготвителна част. Това е загрявка, така наречената загрявка, където трябва да подготвиме организма и мускулите за предстоящото натоварване. След това тя е около половин час. След това продължаваме с основна част, в която се работи вече за определено физическо качество, за техника, за тактика или темата за самата тренировка, която сме си задали. И накрая с заключителната част, която е основно ОФП, така му казваме. Това е обща физическа подготовка и стречинг. Какви са видовете кикбокс? Ами, значи има различни видове като стилове. Значи първо е така наречения семиконтакт, когато се играе при единичен решаващ удар. Така, там най-много се изгражда качеството бързина и ловкост. А след това е лоу-кик контакт, когато се играе с ниски удари. Там идва лоу-кик, нисък критник, което имаш право да удриш в бедрата, да риташ. След това е следващият стил, който се нарича лайт контакт. Значи при него се играе с премерен контрол удари, т.е. не на 100%. И фул контакт, която вече е на 100% сила, може да играят с абсолютно всичко. Нали? Вече К1 е стил за професионалисти. Това е най-големия кикбокс, като при него имат право абсолютно всичко да играят, значи на 100%, като имат право също така да хващат противника с две ръце за врата и в продължение на около 5 секунди да му нанасят и колена, които иначе са забранени удари в другите стилове. И също така в К1 има така наречения бекфист удар и спининг бекфист. Да, също така има Muay Thai, знаете, той е малко по-различен стил. Това са основните стилове. Сега ще наблюдавате изпълнение на прави удари, ляв прав и десен прав. А сега ще наблюдавате изпълнение на ляв, десен, ляво круше. А сега ляв, десен, предно магери, задно маваши. От колко време тренираш кикбокс? Ами от малко повече от година. Защо избра точно този спорт? Какво ти харесва в него? Ами първо го избрах, защото работата ми е по цял ден да седя на един стол. И реших, че ми трябва нещо по-интензивно. По принцип харесвам бойните спортове, никога не съм се занимавала до сега. И с моя колежка, която също тренира тук, решихме да пробваме в тази зала и се чувстваме много добре. Разтоварваме се психически, се натоварваме физически тук и ни е много добре. Значи си доволна. Много, да. От колко време тренираш кикбокс? От една година тренирам. Какво ти харесва в спорт? Ами хареса ми, че е много интензивно, много динамично. Всеки път тренировките са различни. Много се натоварваме, психически се разтоварваме, научаваме как да се пазиме основни неща. И въобще е много полезно и за здравословно, имунитета се повишава. Видяхме жените в кикбокса и в
Какво ли още не? Те настъпват навсякъде. Какво става? Защо се ходят тия девойки да се бият? Не, знаеш ли? За самоотбрана, за да се защитават от мъжете. Да, искат да ги бият по-скоро. Е нормално. Една жена трябва да ходи на маникюр, трябва да си оправя косата, да изглежда добре. Разбира се, и да се усмихва най-важното. Нищо друго не трябва да прави. Ама ти май много неща си разбрал в днешното предаване. И по-скоро това е, че нищо не разбрах. Как го правят жените, не се разбра, но може би утре ще разбереме заедно, защото аз съм ще разберем внедреният агент тук. Утре ще си говорим за тунинга на нашия град. Градски забивки ще видят и каква ще бъде София през 2020 година. Това обаче утре с Рали Ники. Сега да видим какво късметче ще ни се падне в днешния ден. Малките решения трябва да се вземат с главата, а големите с сърцето. Големите решения взимаме с сърцето и едно голямо решение да ви кажем чао. Решението е, че утре продължаваме да разберем как го правят жените всъщност, защото мен все още не ми е ясно. Утре точно в 2.